Здравейте, хора във филма! Ако сте фенове на извънземни, конспирации, портали и космически кораби, това видео е точно за вас. Аз съм Христо и днес ще ви покажа нашите топ 5 sci-fi сериали на 90-те. Номер 5. Досиетата Хикс. Фокс Мълдър е агент на ФБР. Той се заема да разследва група от неразрешими случаи, познати като досиетата Хикс, за които се предполага, че включват паранормални явления. За да опровергае неговите теории, се появява идея Скъли, млад и скептичен агент, пристрастена към науката. По време на разследванията си, агентите се сблъскват със сложни правителствени заговори, извънземни и мистични истории. Номер 4. До краен предел. До краен предел е ремейк на класическият антологичен sci-fi сериал от 63-та. Всеки епизод разказвал отделна фантастична история, от изкуствен интелект до етични дилеми с човешки генетични експерименти. Често епизодите завършват с неочакван обрат, които те карат да си кажеш «Опа». Ако сте фенове на Black Mirror, това е неговият предшественик. Номер 3. Star Trek сериалите от 90-те. През 90-те Star Trek вече не беше просто култов сериал от миналото. Той се беше превърнал в цяла телевизионна вселена. 3 различни сериала разшириха франчайза и зададоха нови стандарти в научната фантастика. The Next Generation ни отвежда от 24 век с нов екипаж на борда на обновения USS Enterprise. Воден от капитан Жан-Люк Пикард, сериал изследва както дълбокият космос, така и дълбините на човешката, а и нечовешката природа. Deep Space Nine обръща погледа навътре към една космическа станция на ръба на цивилизацията. Това е най-мрачното и политическо заглавие от трите сериала. Voyager ни запраща в напълно непозната територия. Екипажът на USS Voyager попада в пространствена аномалия и изхвърля на 70 000 светлинни години от дома. Без подкрепление, с ограничени ресурси и сред непознати цивилизации, Voyager трябва да намери пътя обратно към Земята. Тези три сериала представят различни аспекти на Star Trek философията. Номер 2. Farscape. Farscape ни пренася в света на астронавта Джон Крайтън, който по време на експериментален полет попада в червеева дупка и се озовава в напълно непозната част от Вселената. Там се сблъсква живият кораб Моя, управляван от бунтовници, бивши затворници и бегълци. Заедно те се опитват да оцелеят в хаотичен и често враждебен космос, където опасностите идват не само от враговете, но и от самите им различия. Номер 1. Stargate SG-1. Stargate SG-1 започва като продължение на филма от 94-та Stargate. Сюжетът се фокусира върху секретна военна програма, която използва древно извънземно устройство за междупланетарни пътувания – Stargate. Чрез този портал човечеството изпращат специални екипи с мисии да изследват нови светове, да установят съюзи и да откриват нови технологии. Основният екип SG-1 е воден от полковник Джак О'Нил и включва археолога Даниел Джаксън, учената Саманта Картер и извънземния войн Тилк. Заедно те ще се изправят срещу могъщи заплахи, най-опасните от които са глаудите, паразитна раса, която се представя за богове от древните митологии и цели да завладее галактиката. Сериалът майсторски съчетава научна фантастика, митология и екшън. Това бяха моите топ 5 sci-fi сериали от 90-те. Съгласни ли сте с класацията? Има ли други сериали, които съм пропуснал и смятате, че е трябвало да включа? Споделете в коментарите, ако ви е харесало, ударете един лайк и я се абонирайте, защото предстоят още много филмови приключения. Аз бях Христо, а вие сте хората във филма. До следващият епизод!